разговор в рубриката "Тяхната история" ще говорим за една голяма мистерия и тя е: умишлено ли е подменена историята на Александър Стамболийски. За него тече един вечен спор за това дали той е велик реформатор или просто един обикновен селски диктатор, но голямата загадка в неговия случай е друга. И тя е как за едва 3 години управление на същия този човек България, която е почти изгоряла, започва да се възражда. Малко факти. Тогава ние сме страна, в чиято армия са служили над 800 000 български мъже. През фронта за 4 години са минали над 1 милион души, т.е. те не са могли да сеят, орат, работят почти 4 години. Тогава сме страна, чието общи загуби като убити и ранени възлизат на 187 000 души. Страна с стотици хиляди сираци. Страна, в която идват над 900 000 бежанци от Тракия, Македония и Добруджа. Страна, загубила своята житница Добруджа. Границата минава до Варна, Добрич, Силистра, всичко е в Румъния. Страна, дължаща огромни репарации, в тотална външна изолация, победена, окупирана и въпреки това страна, която за 3 години, така меко казано, се посъвзема. Само за 3 години. Сметнете колко са 3 години и колко са 33 години на преход. Както и да е, макар че въпросът е важен. Сега при мен за мистерията около подменената история на Стамболийски, има ли я, няма ли я, като продължение ще говори маестро Валентин Стамов, известен български пианист, голям познавач на нашето минало. Добре дошъл, господин Стамов. Благодаря за пореден път за вашето гостоприемство. Тази тема винаги ме вълнувала не само мен, се оказа, че след вашето предаване и преди други такива. Голям интерес имаше от нашата общественост. Имах много разговори с хора, които помолиха наистина да довършим малко този разговор. За краткото време, с което разполагаме, и днес ще кажем недостатъчно, защото не ни стига времето просто. Но важното е едно, че когато разговарях по време на един конгрес, едно съвещание на Европейския съюз по културата, тогавашният представител, председателя на културния отдел към Европейския съюз, чу моето слово за Стамболийски и управлението му и каза: това не е възможно, вие в България това да го разпространявате из целия свят, това, което сте направили, защото вие, аз разбрах, аз проверих тези вашите данни, и в Щатите, и в скандинавските страни, и в цяла Европа са взимани с шепи от опита на земеделското правителство. Господин Стамов, като знам за вас, ще ви пусна сега. Намерихме ние архивни кадри на Стамболийски в Париж. Нека да ги видим, понеже ние сме телевизионно предаване. С удоволствие. И след това ще продължим да коментираме. Да. Това са уникални кадри. 1919 година Стамболийски води нашата делегация в Париж, за да подпишем унизителния Ньойски договор. Как се случва това чудо, една буквално убита държава, да успее за 3 години? Това е голямата загадка в неговия случай. Как за 3 години да възродиш нещо, което е практически унищожено? Това, което ви казах преди малко, че изнесех своето слово пред Европейската общност и се оказа, че наистина практиката, това, което България осъществява само за тези 3 години, всяка държава в света, ако провери този опит, тази практика, която България осъществява, може да спаси своята икономика, може да се развива успешно, което ние днес не правим, защото нашите политици в момента хал-хабер нямат точно какво България осъществила толкова успешно и с такава слава.
Кое е интересното? Вие казахте за посещението на Стамболийския в Париж, при Ньойския договор, който е нещо отвратително, тъй като той е незаконен и клаузите, които сме осъдени, правят така, че България да бъде низвергната. Но, може би знаете, че Стамболийски предприема 21-22 година за около 100 дни, така наречената прословутата 100-дневна обиколка. Той обикаля Англия, Франция, Чехия, Италия, Германия и много европейски страни и не се завръща изобщо. 100 дни не се завръща. През това време, преди да отиде на тази обиколка, той се подготвя за историята, културата, социалните и всякаквите проблеми на всяка от тези страни и отива с една делегация от 7-8 човека, капацитети и абсолютни експерти в съответните области. Срещайки се с царе, президенти, министър-председатели и така нататък, той прави впечатление пред тях с това, че познава абсолютно подробно историята и настоящето на тази страна и той пита този държавен ръководител на дадената страна: вие знаете ли, че имате няколко проблема, които може да ги решите много лесно? И той дава препоръки как тази страна, този държавен глава, може с съдействието на своето правителство да реши своите проблеми. Тези държавни глави стават изумени от културата, от професионализма и най-вече всестранната енциклопедична познание на Стамболийски, който дава съвети на тези държави как да се оправят. А самия Стамболийски какво образование е бил? Сега той е завършил, той е учил в Хале, в Германия, 2 години и половина земеделска, така да се каже, специалност в аграрните науки, тъй като той е бил много любознателен, изключително любознателен, той не се е задоволил с тези науки и помолил баща си, дядо Стоимен, да му изплати още малко жълтички, с които той си е платил възможността да посещава лекциите, изявите на най-големите буржуазни тогава икономисти в Германия, като Фридрих Лис, Карл Бюхер, Бруно Хилдебранд. С мислители се срещнал като Людвиг Штайн, Густав Шмоле и Карл Маркс, с който те чел неговите трудове. Също така се запознал с философията на Шопенхауер, на Ницше, на Хегел. Не е изпускал представленията на драмите на Ивсен, които в Германия са се изнасяли. Запознал се обстойно с политиката на Бисмарк и той от нея усвоява тази, бих казал... Може да се каже, че той е германски възпитаник по някакъв начин. Да, в известен смисъл. Много кратко той е бил там, но тъй като това време не му е стигнало за да получи това знание, което искал. Той се разболява, може би знаете, от туберкулоза и едва се спасява в България от това заболяване. И след което, като оздравява, той започва да се самообразова, изучавайки не само тези, които споменах, учени мислители, но всички възможни публикации по икономика, по социални отношения, по културни проблеми. И той въвежда, когато става министър-председател, така нареченото продължаващо обучение. Тоест всеки човек да има възможност на всякаква възраст да запише всякакъв университет или учебно заведение и независимо от възрастта му да може да получи някакви нови специалности. Той на това и апелира сдружените земеделци и българските граждани да се самообразоват и да не стигат до там, докъдето са стигнали. Благодарение на тази му любознателност той добива тези познания, с които шашва тези държавни глави, с които се среща и вижте какво прави. Знаете, че след Ньойския договор България е осъдена на репарации до някъде 50-те години да си изплаща. 60 и няколко година си изплаща. Точно така. Какво прави той? Срещайки се с французите им каза: вижте какво, или там видяхте, когато отива в Париж, искате ли, казва, ние да си изплатим репарациите за една, да кажем, година-две. Те казват: къде ще намерите? Това са милиони франкове. Той казва: вижте какво, ще ни дадете един малък, казва, една малка инвестиция от няколко милиона франка, с което ние ще построиме най-модерните розоварни в Розовата долина, както и ще засадиме с най-ценните маслодайни розови сортове цялата Розова долина и още много области в страната. Французите решават да проверят какво може да стане и му дават тези инвестиции на България. Само за няколко месеца ние правим най-модерните в света розоварни, засаждаме тези площи, огромни с модерните розови сортове, и Франция става водеща страна в парфумерията благодарение на розовото масло, което България изнася. Ние се разделим обаче с тях тези печалби и благодарение на това
ние се замогваме, а пък репарациите, французите, почти всички репарации, които на тях дължиме, ги отлагат. Тоест, той спасява България по този начин. Среща се в Англия с английското правителство и казва на англичаните и на американците, знаете ли, и с вас може да се разплатиме за 2-3 години. Как? Ами казва, дайте ни няколко милиона долара, с които ние ще построиме най-модерните тютюневи фабрики в света и ще засадиме с най-ценните сортове, Вирджиния, Джебел и така нататък, и Лудогорието, и долу в Родопите, така че вие ще получите най-ценната суровина, а даже и готово производство на съответните продукти от тютюн. Те виждат, че французите са случили с нас, дават ни този заем, да го наречем, и вие знаете, че от ден днешен съществуват тютюневите фабрики, само че вече не функционират. В Стара Загора, в Пловдив, в Кърджали, в Неврокоп, в Стара Загора, къде ни да е в България. От Стамбулийски тръгва. Той ги построява тези тютюневи фабрики за няколко месеца. И те започват да бълват страшна тютюнева продукция. Англия и Щатите, благодарение на тази продукция, стават водещи в търговията с тютюневи продукти и веднага свалят от нас голяма част от репарациите, защото ние вече сме се изплатили. Тоест, това никой не знае днес в България как Стамбулийски само с тези два дипломатически хода успява да освободи от това бреме репарациите на нашата икономика и вече започва тази негова уникална реформаторска дейност. Може би, не знам дали сте чували, че ние, които казваме, че той е противоречива личност, че не се знае точно какво не бил направил. В интересни си, аз бях удивен, понеже знам кой е баща ви. Да. Баща ви е един от хората, благодарение на които има киносалони в България, още от 20-те години. Да. Аз бях удивен, че този, който винаги минава за някакъв селски водач, неграмотен, е направил толкова немалко неща и за българската култура. Може би наистина заслуженост. Голямата му статия пред операта. Оказва, че той се е грижил и за такива неща. Ами, че как той да пример, той създава опера. Искам да кажа. Стамбулийски ли създава опера? Да, ще ви кажа, по негово време, 21 година, той издава закон за създаването на първата държавна опера на Балканите. Тогава няма абсолютно на балканските страни, нито Турция, нито Гърция, нито Румъния, въобще си има опера. Ние създаваме първата на Балканите държавна опера с специален указ и тя се настанява в Народния театър, където няколко дни ще има театрални спектакли, а други дни ще бъдат спектаклите на съответните оперни представления. Това не го знаех. Не знаех, че Стамбулийски. И да ви кажа, тъй като Стамбулийски се разпорежда, когато 21 година Гърция напада Турция, когато младотурската революция още се развива, тя не е направила каквото трябва, и в Турция цари глад, немотия. Хората загиват от глад. Тогава България изпраща за 9 милиона лева продукти, продоволствие и спасява турците от този глад, а пък гръцката войска е спряна от българската войска, която вече няма право на такава наборна армия. Но той създава военна армия, която Ньойският договор не се е сетил да ни забрани. Създавайки тази армия, никой се не знае, че България е възстановила своята армия. Тя е преоборудвана с ново оръжие, с нови униформи и най-неочаквано спира гърците на границата с Турция. Те са искали да завладят от западните турски територии някакви територии. Нашата армия ги спира и Кемал Ататюрк идва в България да благодари на Стамбулийски и на земеделското правителство, че сме спасили Турция. В този момент той е поканен на Стамбулийски на оперно представление в Народния театър на операта Кармен. След като гледа представлението, това е записано от секретаря на Ататюрк, вика, Кемал се върна в хотела след спектакъла, цяла нощ не мигна, пушеше цигара от цигара и аз го питах, кога ще почиваш. Той каза, виж какво, приятелю, страна, държава, която може да направи такава опера, такъв спектакъл, такава култура, такива музиканти, такива духовни дейци. Такава държава, каза Ататюрк, не може да я победиш нито с оръжие, нито с урадия, с нищо, нито с глад. Такава държава е непобедима. Аз няма да спа, докато утре отида в Истанбул и ще сложа където да е първата копка на Истанбулската опера. Когато имаме време, ще поставим където трябва. По този начин България дава пример на света, как само за 2-3 години ти създаваш и опера, възстановяваш българските читалища, дава се изключителни субсидии за културата на театрите. Българските автори и писатели получават престижни длъжности като директори на театри,
институции, като главни редактори на институции. Йордан Йовков получава дипломатически пост в Румъния, за да може в Добруджа да изследва там нашата обстановка и да напише своите книги. Знаете, че между прочим земеделското правителство създава такава киноиндустрия, каквато в Щатите няма по това време, 21, 22, 23 година. Може би Холивуд е бил по-развит от България. Напротив, сега ще видите. Значи това никой не знае в света. Така се получава, че... Тук ще ви вярвам, защото наистина баща ви Кирил Стамов е един от хората, поставили основите на киното. Да, ще ви кажа. Да. Какъв е проблем? Да. Тогава в България, точно след Ньойския договор, се създава кинокъщата Луна от двама братя евреи Давидови, от един евреин Тюрио банкер и един арменец Коимджиан, които създават това акционерно дружество за снимането на кинохроники и че френската фирма тези кинохроники да се изнасят, а от Франция, т.е. от цяла Европа, тази фирма да внася игрални филми и така нататък за българското население. Стамбулийски и него и Стоян Омърчевски, него е посветен на посвещението министъра, вижда, че киното е страхотна сила за информация, за въздействие на хората. И създават, правителството сключва с тази кинокъща договор, като правителството я финансира с всички възможни средства за закупуването на най-съвременната техника, за създаването на екипи от френски, от немски и италиански кинодийци и френските оператори Жак Парнак и други, които са в своята сила тогава, създава тези киноотряди, така да ги наречем, и правителството им дава леки коли и те са задължени всеки ден, всяка седмица да заснемат всяко събитие в България. Политическо, военно, културно, национално. Всичко това се заснема в кинохроники, които кинохроники се изнасят всяка седмица чрез филмата пътя в цял свят и цял свят знае как земеделското правителство осъществява своите реформи на място. Тоест той усетил силата на медиите още тогава. Абсолютно. И киното става, така да се каже, наша. Ние се превръщаме в нация на киното. Защо? Веднага след като заснемаме всяка седмица десетки филми, между прочим тогава се заснема и игралния филм Под старото небе по сценария на Цанко Цветковски, който на Венециански кинофестивал може би един от най-първите спечелва голямата награда и България става почута с това, че печели международни кинонагради, които нито Щатите, нито от друга страна по това време направила. Точно тогава, защо казвам, че ние имаме такава киноиндустрия, която Щатите няма. Създава си кинофабрика или огромно киностудио на улица Солунска 34 в София, където се почват да се бълват документални, исторически, просветни, географски, патриотични филми, документални, учебни също така. И затова във всички училища, във всички институти, университети, във всички читалища, за няколко месеца се построяват салони за кино, за кинопрожекции, които до днес днешен ги има във всички тези читалища, във всички тези учебни заведения. Там всеки ден се прожектират именно такива филми и най-вече правителството субсидира собствениците на големите киносалони в София, в Бургас, Пловдив, Варна и така нататък. И те се превръщат в кинотеатри. Тоест не този салон с дървените столове, където щракат хората с обувки и пречат да се гледат филмите, а всички столове стават с червен плюш, има постелка с килим или с мокети. На сцената се слагат завеса, която като в театъра отваря екран и след това се затваря. Прави се прожекции на две части, където по времето на атракта да хапнеш бяло сладко. Тоест той превръща киното в киноизкуство. То стана, т.е. превръща кинослоните в кинотеатри и ние въвеждаме в България понятието кинотеатър. До тогава се казва салон за кино или киносалон. А ние въвеждаме понятието кинотеатър, защото салоните стават като театри. И от тук баща ви във Варна е правил театър? Баща ми във Варна, когато е бил юноша бледен. Това коя година? Той е роден в 11-та година и някъде 22-23 година, докато Стамбулийски още е на власт, като младо момче, той се интересува много от кино, защото вече в киносалоните във Варна се прожектират всякакви филми. И той започва да купува списания, да дава на капитани и на моряци пари предварително да му купят някъде из Европа, където ходят киносписания. Освен това, един инженер в Маклата, където сме живяли на Парижка комуна 22 във Варна, точно до Централната катедрала,
Баща ми в двора ни прави един киносалон. Един инженер го е помогнал да му създаде, да му направи кинопроекционен такъв апарат. И баща ми, който помага на баща си, имали сме дюкян, имали сме магазин Бакалия във Варна, след като свърши работата при баща си и му помага, баща му дава няколко лева за надница и той с тези парички купува разни такива продукти, вкусоти, които ги дарява на кинооператорите във Варна, на киносалоните. Те за благодарност на ролки му дават бракувани киноленти, само са ги слепили една с друга. Така баща ми ги гледа през нощта, тези филми, които са му поставили. На други ден той вечерта прави киносалона с един чершаф, който обърнат на една тълчица, така да се каже. Започва прожекциите и баща ми като наратор, като коментатор, виждайки от първия филм какъв е сюжета, го пренася в другите кадри, които са съвсем други артисти, съвсем друг сюжет, но той прехвърга първата история към следващата, като казва, че новите герои са внуците на първите герои, продължава тяхната любов или тяхната съдба. И така той създава първите колумбийско-бразилски сериали, които до тогава никой не е знал, а той ги създава. Тези прожекции обаче да не са на сухо, за да има музика, той ангажирал също голям хонорар, т.е. няколко вино бутилки, известният гениален цигулар, той се казва Моколово, който прилича на Паганини, абсолютно с дългата си коса, с големи нос, баретка накривена на страни, и той бил толкова гениален цигулар, че гледайки филмите за пръв път, той импровизирал на тъжните моменти, свири сърцеразбирателни мелодии, а на комичните съвсем весели. Ако се върнем към Стамболийски, защо след като е направил толкова хубави неща, свършва с отрязана глава в конска турба? Ето защо. 74 пъти нарязан, причините са няколко. с отрязани уши, нос. Първата причина е, че той, когато става министър-председател в 1919 година на коалиционното правителство, той покава за това правителство като министър на финансите доктор Стоян Данев и за министър на търговията банкера Атанас Буров, най-големите му врагове. Тоест, днеска нашите политици трябва да видят какво означава да назначиш в едно правителство най-големите си опоненти, но те в интерес на България решават да прекъснат тези противоречия с него и да работят за отечеството. И така доктор Стоян Танев успява да хване всички граници с такава контрол, че птиче не може да преквъкне без да бъде умитено. Тогава световната контрабандна мафия, виждайки, че там има запушалка абсурдно и те не могат да реализират своята контрабанда, осъждат Стамболийски на смърт с това, че той е направил така, че границите са непреодолими. Тоест, мисля, че това има и външни сили. Абсолютно. Това е една от първите причини. Втората причина е, че той създава най-големият удар на световната плутократска олигархия, финансова, когато въвежда един закон в България, в който всички нашата държава всеки ден всяка седмица в Държавния вестник публикува общински, държавни и кметски проекти, които, за да се осъществят, се правят акционерни дружества. Тези дружества започват да работят, а държавата, ако някой от тези дружества нещо си покачи парите или стане злоупотреба, възстановява на дружеството парите, докато се направи проекта, и по този начин от цял свят всички най-големи банки, 82 банки, като вижда, че държавата защитава техните инвестиции, идва тук и започва страхотна финансова подкрепа на такива проекти. За виадукти, за пътища, за телеграфно-пощенски станции, построяването на производствени предприятия, построяването на виадукти на болници, училища, на институти. Всичко това става благодарение на тези банки, които се надпреварват коя да инвестира в България. Тогава българският златен лев става с по-голяма стойност от швейцарски франк. Представете ли си? 22 година българският златен, значи само 2 години откакто той е на власт, става с по-голяма стойност с златното си покритие. Имаме само една минутка до финала. И само още нещо да кажа. Какво да знаем за Стамболийски? Защо хората, които стърчат така в България, свършват Истанбулов и Стамболийски по идентичен начин? Това, което ви каза, че се получава няколко смъртни присъди отвънка, една от причините също с това да включваме, че той предлага на
на всички западни и източни компании търговски, вместо да пътуват огромни разстояния запад-исток, да се срещат в София, където се постояват търговски десетки, стотици кантори, София, Пловдив, Варна, Бургас и така нататък, където ние ставаме световен търговски център, а това нарушава, така че България става решаващ фактор. И най-последното, той предлага на всички балкански лидери да имат във всяка балканска държава излъз на трите морета, което ще рече, че това са офшорни зони, където всяка държава има излъз на море. Това обаче великите сили не са могли да му пустят, тъй като България ще да стане решаващ фактор на Балканите. Добре. И тогава той вече се дава финанси на Цанков и на генерал Рачо Петров, които организират неговия преврат. И Генерал Вълков по-скоро. Той е убит. Да, добре. Благодаря ви, господин Стамов, за вашия увлекателен разказ. Това беше всичко за днес от нас. За мен беше удоволствие и чест да бъдем заедно. Гледайте ни следващата неделя, точно 16:30, когато ще започне отново операция История. Предаването за нещата, които ни правят българи.